Парламентът прие окончателни промени в закона за МВР, с които регистрацията на автомобилите, които не издържат годишния технически преглед, ще бъде отнемана. Според измененията, внесени от Министерски съвет, МВР изпълнителна агенция автомобилна администрация ще трябва да обменят технически данни за регистрираните превозни средства и за периодичните им прегледи. Служите, когато се установи опасна техническа неисправност, агенцията ще уведомява ведомството, за да бъде временно отнета регистрацията на неисправния автомобил. Мевере ще има задължението да уведоми собственика. След отстраняване на опасната техническа неисправност, използването на колата ще бъде отново разрешено. В такива случаи няма да се осъществява нова процедура за неговата регистрация. С други промени от до година се регламентира и тестовото внедряване на системата e-call. Това е спешно повикване към телефон 112, направено от превозно средство при катастрофа. Системата подава спешен сигнал при задействане на въздушните възглавници на автомобила и подава автоматичен сигнал за точното време и мястото на катастрофата. Системата може да бъде задействана и ръчно, като сигналът се пренаса чрез мобилните мрежи и може да осъществява звукова връзка между пътниците и превозното средство и най-близкия център за приемане на спешни повиквания. За сега това ще въжи само за новопроизведени автомобили, които вече задължително трябва да имат такава система.